И така, ето ги от... Бате, как съм изгорял, но не чувам, но селски съм изгорял. Ама какво да правиш, така като риташ на обяд. Ето виждате, тук си пиеме водички, такива работи. Вижте, това неговата си е скрина, се вижда. Няма етикет. Да, не правим, да, правим реклама. Почката няма да знаете. Ето, към ще напълниме време с приказки, глупости и такива неща, докато факт, се да организират отборите. Да, старите ни да познайници. Да, старите ни познайници, сега ще отворя. Ето тук схемата на турнира. ESL, Polish EU. Не ни трябва Dota, трябва ни World of Tanks. Това е скато. И така, о, знаете ли, аз почвам правят. Чекаме всеки момент отборите да се подготвят, тъй като беше обявено началният час 7, след това го направихме за 6.30, да видим дали ще са готови да започват всеки момент. Надяваме се да са готови. Може да видите наградите 35 000 голд за победителя. 20 000 за второ място. Няма да провеждаме политическа агитация, тук ще говорим единствено и само за... Да, ама обаче аз мисля да разкажа няколко вица мъртле, които намерих. Ето какво. Айде, кажи ги такива. Такива предизборни мъртле, супер брутални. Слушай са, преди избори двама си говорят. Какво мислиш за кандидат депутатите от нашия район? И той, ами имаме късмет, ще изберат само един от тях. Ха-ха-ха-ха. Много тъпи такива. Да знаете, че не съм ги измислял, аз затова са толкова тъпи. Сега зачитам другия. По време на парламентарното, това е тъпо, така. Кандидат депутат се обажда на жена си след изборите. Можеш да ме поздравиш, избраха ме. Не може да бъде, да не ме лъжиш. За какво да те лъжа вече, нали ти казвам, вече ме избрах. Много тъпи вицове са тия наистина. Не чувам, но... Това го правим във връзка с това, че наистина днес е 12 май 2013 година и наистина днес се гласува за избора на новото правителство, което ще управлява България в следващите 4 години. Тъй, че гласувайте по ваше осмотрение. Ти какво би казал на хората наистина във връзка с това? Дали? Ти гласува ли също? Гласувах преди да дойда. Това вече е изборния ден, всеки момент трябва да приключва, че 6 и нещо, доколко часа до 7 часа ли продължава изборния ден. Да. Няма да си говорим за изборния ден, който не е решил до сега за кой да гласува, е пълен идиот, няма право да гласува изобщо, да не ходи до секцията, там да седи да чуй, търси за кой да нахрани тук, ще обеда ти фантазия тази ми... сега. Не, също си имам представа за кой би гласувал, но... Тъй или иначе, мисля, не че... казвай, това е тайната да на вота. Но не бих искал да отида да гласувам. Правилно ли съм постъпил според теб или не? Зависи от гледната точка. Има някои хора, които казват, аз не искам да гласувам, защото не искам да имам нищо общо с тия хора, не искам аз да съм отговорен за това, че съм ги поставил на власт, че съм участвал в тяхната схема. Някои хора намират това за правилно. И... Според теб е правилно. Да, твоята гледна точка ме интересува, твоето разсъждение. Ще ти си прави според теб. Моята променям ли нещо с факта, че гласувам и променям ли нещо с факта, че не гласувам? Моята гледна точка в ситуацията в България е, че трябва да се гласува, защото това прави всеки един глас, който е пуснат, дори бюлетината да е невалидна, страскаш, напишеш Спиндерман. Да. Да, 38. Да. Прави един купен глас да струва по-малко, т.е. да струва повече. По-малко е влиянието на купения вод, когато има по-голяма избирателна активност, така че е по-хубаво да има. Кай, утре ако има балотаж, ще е ходно съм. Няма да има балотаж. Как мога да има балотаж на парламентарни избори? Не може ли? Мога да има на президентски избори. Виж как си излагам, братмер, са прави си да се вие. Ма не, върте, това не съм го учил. И кой я разгадай сега системата? Значи резко се решава... Няма да я разгадавам системата, защото ще усъмна в... Добре, но със сигурност днеска се решава кой ще е правителството и няма втори шанс за бастуни като мен, където се гласува. Най-вероятно според мен ще има втори шанс, защото ще са много настоящата, в настоящата ситуация паритета на политическите сили няма да могат да образуват правителство, така че ще гласуваш следващия за път. За коалиция, когато... Еми ще се опитват да сформират някакви коалиции в парламента, според зависи кой колко места получи. Няма да получат никакви гласове достатъчно, за да се създаде стабилно правителство, така че най-вероятно скоро ще
гледаме пак сира на изборите в България до няколко месеца, ако не успеят да сформират някакво коалиционно правителство. Всички срещу всички, всички срещу един, един срещу всички, нещо такова ще се получи. Тук, за съжаление, нашите играчи в хората в танкс не са на линия. Да, което не е много хубаво, но, но пък ние може да си говорим за изборите и за много други неща, като например да коментираме техните пикове миналия път. Мисля, че те... т.е. изменила ли се играта от последния път? Влезнало ли нещо ново и модерно? За сега играта още не се е изменила. Същата си е, няма пачове, няма промени. Промените бяха с последния пач. Следващия пач, който се очаква да влезне, 8-6, ако не се лъжа, сега в момента си играе 8-5. Ще промени доста оплика на, на турнирите, само през това време може да... Също тук е един интересен сайт, в който излиза доста интересни новини, свързани с World of Tanks. С доста милиона клика настана този блок в последно време. Ето тук може да видите последните полунелегално изтекли информации за следващите промени. Тук ще се вкарва някакъв прототип френски. Виждате, ще има, това са скриншотчета на новите танкове, които се разработват в момента, които ще се вкарат в един момент в играта. Това е някакъв леопард френски, така ми изглежда. Това са скриншоти от играта. Виждате, разработчиците тук се опитват да вкарват нови идеи в играта. Това е нещо много интересно тук. Чука до кораб, бе, човече. Чар бейце. Това е с 13 души екипаж, доста интересен танк. Не знам дали ще го видим скоро в играта. Но това, което ще видим скоро в играта, е промяната в артилериите. Тук това е втората линия на немските танки строери, които се надяваме да видим скоро в играта. Ще е мило. Това доста хора очакват да поиграят с ето танки строер. За съжаление, та картинка е много малка, няма да видите нищо. Очаква се следващия пач, който ще бъде да доста скоро. Виж каква снимка ни пращат в чата. В устата битлици. Да, на бюлетина написано. Не може, не може да, да го покажем, защото май нямаш стрим от там. Да, но те хората, които са зад това, могат да... Е, това е интересен избор. Да. Абсолютно валиден според мен в случая. Нека да се види. Но нека да си поговорим все пак за World of Tanks. Новия пач 8.6. Скоро ще въведе промяна в артилериите. Вече те ще бъдат 10 тия. А кога се очаква не... този пач? Ами до няколко седмици се очаква да излезне тестовите сървъри, на които всеки мога да влезне и да опита, нали, новите попълнения, новите пачове предварително преди да са изкарани лайв. Та промяна, която ще навлезне със следващия пач, която в момента се прави. Артилериите вече ще бъдат 10 тира, а не както сега максималният тир артилерии да бъде 8 тир. 8 тир, да. И реално погледнато в момента в турнирите се получава така, че лимита на тирите ти 8 и може да се играе с максималният тир артилерии, който в рандом битките получава различен матчмейкинг и се матчмейква като тежест с най-високите танкове. И се получава изведнъж, че в турнирите излизат артилериите с най-висок тиер, най-мощните артилерии, се бият не срещу най-мощните танкове. Те естествено не са подбудени от това най-вероятно да го направят, други са им идеите отново да се гриндят някакви танкове да се правят. Да, а мислят ли от Wargaming да направят някаква такава пик анимация, вместо да в някакъв чат всеки да пише какво пиква, ами да, да е като примерно в League of Legends да излизат от двете страни кой какво е пикнал и кой какво... Няма, няма за съжаление такива, няма такива намерения. Такива намерения за сега. Това, което... А, вие играчите интересува... на World of Tanks изпитвате ли нещо от такова или... Не, тъй като в някои турнири дори не е задължително да се избират танкове, просто... Всеки си пиква, което опазва. Не, не е задължително да се обявяват предварително, просто пикват се. И се почва играта, всеки мога да си избере каквото си иска, в който си иска момент, не е задължително да се обявява в някаква поредност. И това е само за някои турнири правило. В, в някои не се избира, директно няма такова изискване. Ще я казвам преди това. Не, аз те прекъснах малко. Прекъснаме, прекъснаме като
Покажи за бюлетината му. Да. Покажи я по някакъв начин. Да, ако може, може да я покажем. Или? Не, това мога да се чете като политическа агитация, антиполитическа агитация. Не я показвай. Да, не я показвай. Да, не я показвай, ще ни арестуват тук на всичкото отгоре. Ще има в глоба. Да, но факт е, че на бюлетината е написано... В устата Моглица. Да, не, хетихи неща. Ето, това е скриншот от... Lloyd Gunkerrier. Allegedly Tier 2. Най-вероятно е, това ще се появи като Tier 2 на артилерия за британците. Бирч. Бирч. Как мога да си кръстиш артилерията? Бирч. Това само... Някой германец, братле. Не, това е английска. Виждаме, че е на база на шасито на Матилда. Това е шасито на Матилдата. Виждаме тук М44, американска артилерия, която трябва да се бъде... Бъде мега грозни са, бъде. Тя е пише американка, бъде. Е грозна. Виждаме някаква подобна на френските, която ще влезне като американска артилерия. Новия батчат френски. Оп. Това ще влезне, доколкото разбирам, на тир 9. Не съм най-информирания. Може... Това Т-25. Е-25. Е-25 премиум танк дестройер, подобен на Херцера, много интересна машинка. Предполагам, че ще е доста приятно да се играе, защото е с много нисък профил. Най-вероятно ще има доста сериозен камуфлаж. Уредицата, като го гледам, най-вероятно ще бъде точно. Дълго, много калибри дължина уредие. В същото време малко калибри като снаряд. Така че предполагам, че ще стреля бързо, точно и ще е доста приятно да си играе с тази малка годинка в засади. Знаеш ли танк на име Шверер Густав 2? Шверер Густав 2, това е, доколкото си спомням, едно от уръдие ваково. Това е Railroad Gun, огромен калибър с огромен рейндж, някакъв тип артилерия. Шверер Густав. Това, което е интересно и някой ден бих искал да го видя в World of Tanks, ето това. Наскоро. И корейците се включиха на отделно в... Ето тук има някакъв рендър интересен. Карл Герат, произведени с 7 такива обсадни бомбарди. Ето това би било интересно като артилерия. Шигнаци Рейлвей танк също да видим. Те, хората сигурно са ги виждали тия. Ето това би било интересно да се види като висока тигра артилерия. Стрелна веднъж убива половината карта. Да, доста е изтръпнало. Да тръгнах да питам, корейците наскоро започнаха да стримват нашите колеги от GUM TV и започнаха да стримват World of Tanks. Според тебе ще станат ли корейците такива болни изроди, каквито са на StarCraft и на World of Tanks? Ами, честно казвам, не знам дали корейците ще имат интерес точно да играят World of Tanks, въпреки че китайците много го играят. Да, не, вече можеш ли ми кажеш кои са най-добрите или не? Най-добри са руснаците. Една танка чипотика. Най-интересното е, че самите руски танкове в играта имат известно предимство, защото самата философия на руското танкостроене много добре пасва на такъв тип игра. Немските танкове от Втората световна война, по идея на разработчиците на World of Tanks, трябва да играят снайпер. Само че реално погледнато, ако се погледнат данните, един тигър е можел да отнесе купола на Т-34 от 3 км, ако го цели, от 2 км почти сигурно, ако го цели. Реално погледнато, тия разстояния са невъзможни в играта и да. Това пречи на немските танкове реално да разкрият целия си потенциал, защото тяхната броня като абсолютна стойност не е толкова голяма, докато не се стигне вече до абсолютната изгъзница в високите тири, където е някакви
абсолютно извъртени дизайни се включват в играта вече с безумна броня, с безумни уради от сорта на 17 см уради, ти представиш снаряда му е такъв, той, ако ти падне на главата ще те убие, не е нужно да го изстрелват. И по този начин немските танкове губят част от реално преимуществата, които са имали техните дизайни, защото те са имали много добра оптика, много точен прицел, имали са много добра система за измерване на разстоянието, тъй като знаеш там снарядите се отклоняват. Като руснаците, нали, тяхната философия е била да ги прегазят с ефтини. Да, и никой да не се връща назад. И дизайните, които са създадени от руснаците, по-малки като обем, с повече наклонена броня, с по-малки куполи, които са заоблени и по-бързи, те дори в един момент вече се отказват изобщо от тежките танкове като цяло. Много, много рано се отказват изобщо от разработката на тежките танкове, дори най-тежките им танкове, които някои са разработвали, не са били толкова тежки. X7 е най-тежкият танк, който са произвеждали някога руснаците. Той пак е само експериментален и изобщо не са го приели на въоръжение в съветската армия, тъй като са сметнали, че дори това е прекалено тежък танк. Добре, и покажи какво тръгна да показваш, че аз преди това ти задал. Ами, какво тръгна да показвам, вече забравих тук някакви... Джунката каза, покажи German Railroad Gun. Имам картинки, тия неща. Тия неща няма да ги видим никога в... Ако няма да ги видим в играта, защото те просто нямат място. Там няма бе, големичко е върт. Ето тук има едно друго интересно нещо, което мога да се... да се види. Което е тъй наречения Рате. Плъх. Безумен дизайн, нещо от сорта на 2000 тона или нещо такова беше, не си помня точно. Огромен танк, който за съжаление останал само като пропаганда в немската нацистка пропаганда, е, така да кажем. Виждате се, какво става въпрос. Това, това е възможно да се движи. Това е голямо вече. Това няма никакъв смисъл. Смисълът е пропаганден, просто ето виждате тук е сравнено Landcruiser, не знам как се чете на немски това, нещо като Landship 1500, значи 1500, това предполагам, че значи 1500 тона, виждате това е все едно такова влаково уръдие, качено на шаси на 1000 тонен танк, сравнение с камион, сравнение с кралски тигър. Тигър 2, виждате го, той направо е като детски играчка, да свърне с него, просто никога няма да мога това нещо да се вкара в игра. Да, и вижте, има надолу. Какво стана? Появиха ли се нашите хора? Ами, тъй като в началото е обявено за 7 часа и те, за съжаление, явно не са готови хората все още да играят. Чай тогава виме в Дарик Нюз какво пише. Прогнозата за времето, горещо остава на НДК е на Позитано. Ха-ха-ха-ха-ха. Много смешно заглавие. Така... Има между 37 и 42% избирателна активност към 5,5. Според тази това нормално е? Еми, според мен е нормално. Даже е повече, отколкото очаквах, често казано. Другата новина е 438 сигнала за нарушение на изборния процес до момента. Нещо обичайно. Даже се очудвам колко малко са. Малко сигнали, да. Да. Нарушенията на изборния процес, същинските явно остават без сигнали, без обръщане на внимание. Аз мога да обърна внимание на... там е камерата. Мога да обърна внимание на Централната избирателна комисия в метрото, като идвах. Вървяха клипове на една политическа партия, няма да казвам коя е. Така че може да се обърне внимание на тия неща в момента, ако е възможно. Ако гледат Централната избирателна комисия, ако имат фенове и гледат в момента стрима, да, това е нередно. Да вземат мерки веднага. Искаш ли да направим на живо включване в ЦИК и да кажем какво става? Не знам как ще стане това на живо включване в ЦИК. Еми, направо да им се обадим, ама на живо да пресъздадем нашия разговор. Вие луди сте, Петрото върви. Реклама на ГЕРБ, предполагам. Не върви реклама. ГЕРБ на други беше. Добре. Край. Както и да е. Добре, значи другата новина е, че Борисов
твърди, гласувам за това, което правим от 15 години. Ред сигурност и строителство. Това малко ми звучи като ред законност и справедливост на, на един друг политик. От 15 години го правят. Да, от 15 години. 15 години чакам да построят завода за Бокука. Нека видим какво става тук сега. Да, ти продължава. А, той се гледа и там, аз ще продължавам. Към 22 часа първите данни от паралелното броене на вота. Очаквайте в 22 часа, но не по Apple TV, ми по националните телевизии вече да обявят какво се случва. Висока избирателна активност към 1,5, което не е точно така. Грибни късмечета в кафето, иновации в агитацията в Разград. Ако представяш си, примерно такъв, взима си кафенце. Ти дадат късмет, че ти очакваш любов или някакви такива готи работи, развиваш, братле, и гласувай за! Представи си път тъпо тия, човек. Аз това направо няма да повярвам. Аз имам просто ще друго... кажа, ще повърне, така като една... ще казвам, ето си го. Една схема бяха измислили, много интересна, няма да казвам кой и къде. На кметски избори беше се случило това. Правят... получихме покана, чудесно. Вече ще почваме тук, аз ще си довърша мисълта. Да, довърши я. Кандидат кмет Хикс поръчва няколко хиляди стикерчета с образа на кандидат кмет Тигрек, гласува и за, и дава на своите активисти, които почват да ги лепят по стъклата на колите. Предното стъкло, огледалото, предното стъкло. Так. Налепват така сумати коли в град, не знаем кой. И естествено хората, като видят това, те не гласуват за него. Те не гласуват за него, защото го мразят. Да. А той всъщност тия стикерчета са поръчени от мене, да, с твоя образ, да, и го лепя, агитирайки гласовете за мене, обаче по този начин хората естествено. Да, това е много долно. Много долно, много долно. Е, много долно. Това естествено няма доказателство. Да, само за това нещо просто. Е, гати долното казах, не е с мен. Много. Не. Супер изтрещело. Добре, вече да мога да видим отново. Двата рустера на клана Epic и двата отделни отбора, които как бяха Black Sea Units и Moving Targets, ако не се въжда, да не знаме. Moving Targets. Да. Moving Targets, не е ясно сега какво ще направят. Те биха ми е път. Биха... силно казано. Добре, биха си. Няма значение. Нечестно, нечестно биха. Защо да бъде? Нечестно, обвиняваме ги, искаме касация на... на изборите. На изборите искаме, на финала последния. Това сега ще видим. Това е възможността сега да докажат дали наистина са по-добри или просто по някакъв, по някакво странно стечение на обстоятелствата. Неясно как и неясно защо миналия път са успели да победят. Иначе този отбор Black Sea Unit, който също ми е ясно какво прави на финала, по някакъв късмет така явно се е паднало. Виждате, че е така, били са с някакви Байхой, някакви StormBG, някакви Brave Turtles, някакви Black Sea Unit. Кои са тия Black Sea Unit, не ми е ясно. Нека видим кои са Black Sea Unit. Нека да видим, да. Black Sea Unit, кой играе в тях? Max 9, Narwhal, Not Me, Raste, Alex, Chakao, Egoist, Yurza, някакви, да, ти... не е ясно какви играчи, не, аз изобщо там са ме сложили. Я, върни само цъкни пак на... Митко едно. Мравката Танкис, братле. Днеска ще видим ли Мравката Танкис? Ами, съмнявам се, че го има днеска, възможно е. Виждате тук, второ място. И първо място. Първо място, това е, не знам и аз как да ги коментирам тия резултати. Виждате, има загуба от Moving Targets. Втория е първи от последните, нали знаеш? Виждате, минус 20 точки от Slowpoke Squad. Хора с такова име да добият Slowpoke Squad. Няма какво да ги коментираме. Moving Targets са още по-зле даже от Black Sea Unit. Те основно разчитат на другия отбор сам да се бие, както да, е как видял. Се случи, да, седят такива, правят нещо, не знаят какво правят, някакси се получават нещата. Основно, защото явно другия отбор очаква. Извинявай, че те прекъсвам, вече тази бюлетина мога да я покажем, която се появи в чата. Или поне може да не я покажем, но ще ви кажа. Както си е бюлетината и отдолу някой е написал няма да се оправим и го е зачеркнал това като негов избор. Доста интересни неща и
нека се върнем на Moving Targets, те пък едно-едно, първи, последните два турнира са ги взели. Първи. Не, това е сегашният турнир номер 9, който естествено ми излиза в момента като сит на ладер номер 1. Mm-hmm. Те на предишните им излиза номер 1 и на Epic Black Sea Unit. Те и ние там са Epic, на тях не коментираме, а тук, тук излиза 2 явно, защото са на дясната страна на картата. Да. Нека да видим сега какво се случва. Така, здравейте. Няма да забравим дилея, всичко е точно. Не, не сме го забравили, той вече е факт дилея, нали така? Да, надяваме се. Много да е голям факт дилея. Не, не, така е, вече има дилей, нали, Джок? Така, не. Добре. Очакваме всеки момент да ни пуснат в някой отбор. За да може да наблюдаваме. Много сме благодарни на играчите в случая, че се събраха по-рано от обявения час. Да, Евалата Пичова е наистина I appreciate that. Гласувайте за мен следващия път и ще ви оправя. Това ще ви благодаря. А, има въпрос към мене. Защо избирам WoW пред Dota? Ами защото и аз не знам, често казвам. Не мога да дам точен отговор на този въпрос. Просто WoW ми е по-забавно, а пък Dota има супер много хора, с които играя, ама... Нищина не знам. Не е точен отговор. Нямам представа. Даже сега като се замисля, по-скоро Dota би трябвало да игра на WoW, но... Да речем... Защо според тебе би трябвало да играеш Dota на WoW? Защото много хора мои познати играят Dota. Има с кой да играя. Я кажи, какви са... Естествените разлики между WoW и Dota. Аз съм един нуб, не ги играти. Значи разликата е поне това, което аз виждам. На Dota картата е много по-голяма, което е много странно за WoW-джиите. На Dota има да динайваш крипове, т.е. в League of Legends събираш голд, като убиваш миньънс. Обаче ти не мога да динайваш твоя миньън, който е почти умрял. Т.е. да го убиеш, за да не може да вземе голд от другия срещу тебе, с който крипвате на линия. Чакай сега, да убиеш собствения си, да. За да не вземе противника златцето. Да. Това го има в Dota и това изисква изключително много скил от саппорта и евентуално от керито, т.е. от всички роли в Dota. Отделно в Dota има едно друго нещо, което също е доста по-трудно в сравнение с... League of Legends, това е именно аутошотването. Аутошота, когато героя е с гръб към таргета в Dota 2, има дилей самото геройче да се обърне и тогава да тръгне анимацията и да ще стреля. Докато в League of Legends, дори да е с гръб, то се обръща автоматично и стреля, разбираш ли? Тоест, да. Изисква се в Dota 2 да прецениш и то дилей. Който... Накъде е обърнат всъщност героя? Да, накъде ти е геройчето. Да. Това е интересно, защото позиционирането на героя е голяма част от играта. Да, това, което чухме и от Noah с нашия любим Dota 2 игра, че наистина Dota 2 е доста по-сложна игра. Може би ще стане доста по-сложна, по вече мое лично мнение, в някой ден, но не точно сега, защото League of Legends наистина е много напред. А относно Dota 2, в нея се случват абсурди от сорта на герои да успяват да бутат, да го наречем Nexus, както го наричаме в League of Legends, самички да седят на фонтана и да ги пържи фонтана и да не могат да им вземе почти никаква кръв, което е много странно и почти... Може би това ме отказа от Dota, и сега като се замисля, ако мога да отговоря на нашите зрители, точно това ме отказа от Dota, че там има толкова OP герои, толкова опа билдове на герои, че наистина ти позволяват да водиш битката ти сам срещу повече от един герой, което е малко изключително небалансирано. Докато в League of Legends много трудно се случва това един да влезе на двама и да успее да ги убие, освен ако не са кери и саппорт, пък той да се наел супер много. Мисля, тогава е възможно един да убие едно от две. Тоест,
Според тебе това е небалансирано. Да, според мен дотата все още не е толкова добре балансирана или по-скоро е изключително балансирана на професионално ниво, но на средно и нубско ниво играта е все още доста счупена. И... Но пък еволата на Valve, че наистина тази игра е създадена с цел да бъде League of Legends. Което е... Добре, по-скоро тя League of Legends беше създадена с цел да бъде Dota 2, там е малко mindfuck как се заиграват производителите на двете неща, но общо взето това, което мога да ти кажа, е, че едни и същи хора са виновни и двете игри да съществуват. Просто това е нещо като Adidas и Puma. Реално са братя, хората, които са измислили Adidas и Puma, факта, че едното Adidas, другото е Puma. Просто явно времето ще покаже кой има повече капацитет да подобрява играта. Да, просто факт е, че да. Като излезна една игра в началото, никога не е перфектна, отнема някакво време да се... Да, но League of Legends излезе в много перфектно време. Докато Dota 2 излезе твърде късно според мен. Ако Dota 2 беше излезъл на местото на League of Legends, може би сега League of Legends нямаше да има никакъв шанс като съществуване. Просто отраят определено на цели към момента. Това да, нека да не задълбавам, защото аз много задълбавам. Нека да те прекъсна за съжаление, да. Много ми интересно това, което говориш, но тук вече имаме избраните танкове. Да, има ли нещо интересно, което да не? Виждаме, нека да видим първо те единичките, 50-100, говорихме си друг път, това са френските DPS танкове с барабаните, много пробиват, много демичи карват бързо. Това, което виждаме интересно напоследък, се използва 69, това е американския вариант, медиум, не е лек, не е тежък, то е медиум танк с 4 патрона в барабана, доста по-бързо зарежда от 50-150, то дава много повече демидж, да, за кратък период от време, повече пробива. Повече демидж има на всеки шот, има 6 изстрела в барабана, но сметка на това, след това презареждането му с един добър екипаж е над 40 секунди, докато Т-69-ката има възможност да изпразни 4-те изстрела, след това да се дръпне и доста по-бързо да е отново в боя. Има доста сериозен дилей на 50-100, които ако не успеят да си свършат работата перфектно и да затворят дадено дуло, то остава живо и раздава демидж в много сериозен период, в който те са абсолютно парирани. Те са абсолютно dead in the water, дето им викат. Да. Но само да ги стрелят, те трябва да бягат да се крият. Има ли някакво значение картата? Пиква ли някой от отбора или е тотално рандом? Не, картата се избира предварително, се казва кои мачове, на кои карти ще си играят. Има значение естествено картата. Виждаме тук картата, на която ще си играе този финал. Аби, там... Какво беше преведено? Манастир. Да. Знаеш, някой... Значи командир, виждаме Хруйо е командира. Той много искаше да му прочетем името, за да разсееме всеки съмнения в това как се произнася в края на краища. Хруйо? Хруйо. Така че ако има някакъв проблем с произнасянето на името на този играч, вече да знаете, правилното е Хруйо. Той изрично го написа, да кажем, да е всичко точно. Вече са готови, Хруйо казва, че са готови да пускат. Много да стане интересен матч, пак много им благодарим, че го пуснаха по-раничко. Ето, тук виждаме, 15 минути по-рано ще успеем да се впишем, това е чудесно. Надявам се, не сме ви досадили ужасно много с нашите приказки, докато се подготвим. Да, мисля, че ги забавляваме твърде добре и имаме нужда от това те да ни пратят пица, примерно. Ти каква пица обичаш? Абе, ние не сме в национална ефир, мога ще го кажа, то пицата е като секс. Когато е хубава, е хубава, когато е лоша, да, пак е хубава. Да, значи всеква пица. Хубаш, even when it's bad, it's still pretty good. Да. Така че всеква пица, освен от тия малумните изгъзици с боб с ананас. Що бе с ананас е хубава, да ти кажа? Хавай. Хавай е много готин, да. Е с сладко от ягоди и сирен. Това вече е. Не, знаеш кое я ядох за последен път в една популярна, може би най-голямата верига в момента за доставка на пици в България. Имат пица с кюфтета, братле.
е такива малко кифтенца като кифтета по Цариградски. Е такива нафърлен, брутално е, разбираш. Направо. Я, добре изглежда. Брутално е, много е вкусна. Добре звучи. Да, а едно време в една интересна, няма да казвам и по името, верига за бързо хранене, имах сандвич кюфтенца, който беше много крут. Цено си изявил кюфтенца с сос в клепче и папаше. Да, супер какво. Само дето не беше в филия, в някакви други хляба. Между две филии и хляб така. О, чекай, че ми потече. Айде бе, да, тия хора. Да, бе, верно, аре, че аз много гладняк. Гад ти танка чиите. Тук ми ще изпращат някакви странни покани от Каранач Оз Нечи Цезе Invites to Join Platoon. Как то човек Горкия ме е поканил да играе в Платун, просто не ми е ясно. Що е решил, че... Що, какво е Платун? Платун? Не знаеш кой е? Звод. А, Платун, а, да. Това е еквивалента на... Моля? Клановете ли са тия Платуни? Не, Платуна е... еквивалента на парти. Ага, оф, логическото парти. Да, боже. Трима души да играят заедно. Това е партито. Ясно. Има и тъй наречените роти. Ага. Ротите са повече хора, се събират с дата отделна стая и в нея могат да участват друг отбор, който си е така създаден. Като в турнирен принцип, само че при научи с повече хора. Там си големи битките, играят си хората, си се гърмят и си се стрелят, обаче си подбрали предварително. Ясно. Избрали си се тъпът. Разликата на ротата с рандъма е, че в рандъма е, то е рандъм. Ти не знаеш на коя карта ще спаднеш, не знаеш с какви хора ще играеш, с какъв сетъп, да, и какво ще правиш. Просто знаеш, обещавам ти, че следващия път, когато се срещаме пак да коментираме World of Tanks, вече ще съм запознал баща ми с тази игра, а той е танкист и е полковник. Искам да коментираме после отзвука от тази игра, как ще му се отрази. Ами ти няма ли да почнеш да играеш много World of Tanks? Не, нямам време, често казвам. Това идват изпити и знаеш как. Чакаме наказателно, мажорно наказателно и осигурително. И хубаво, за септември месец ще ги вземеш. А, да, за септември си едно трудово съм оставил там. Да ме чака. Тъй, че... Наесен с песен. Виждаме, вече сме в играта. Зареждаме в момента, появяваме се в отбора на... На кой отбор се появяваме? Я да видим. Къде съм аз? Що не се виждам? В Black Sea Unit попаднахме, там сме поставени. Виждам го поред това какво се случва около мене. Т-32-ката на Макс. Т-69, която ще играе Not Me. Brave, клана Brave, виждате, тук е мултинационален. Расте, играе с 50-100, това е доста стандартно. Виждаме го. А каква му е ролята на Расте с 50-100? Ролята на Расте в момента е да раздаде демидж. Той ще раздава демидж основно. Чупи е тая барачка. Какво е там? Не знам ясно какво е. Това е една глупост там, която е в базата, която е пълен тешак от страна на Wargaming, защото когато някой танк влезе в базата да капва, тая барачка и някакви кашончета там, които са поставени точно в центъра на базата, реално погледнато един танк мога да застане зад тях и ако друг танк стреля към него, ще удари тия кашони и снаряда му ще се разбие в тях, няма да го оцели него. И затова видя Растето, кара и го смачка с танка си това нещо, за да може да не се скрие някой, да, ако се изнесе. Това е било с цел, така ли? Това се прави, да, точно с цел. Някои хора не го правят в рандомите, затова трябва да има един, дето да разбира и да го направиш от някой път. Това спечелва играта всъщност. Дали ще успееш да свалиш точките кап. Mm-hmm. Защото имаш... То се появява една... А Бестъв колко се играе пак? Бестъв 3? Тук ще играем Бестъв. Бестъв 3, да. Значи, виждаме, заеха една позиция тук стандартна на подветвените страни на карта, защото виждаме, че противника има артилерия. Това е интересно в случая. Перо играе с артилерия, което втежнява демиджа, но трябва да видим спот. Трябва да видим спот от 1390.
фокира. Блекс и Юнит не играят с артилерия, така ли? В момента Блекс и Юнит нямат избрана артилерия, която е... Това е много странно. Ми... По този начин се увеличава броя реално танкове, които са в полето. Виж как се е скрил този, този скаут. Този Лудор Солбат скаута е скрит тук в това хращче. Mm-hmm. Така, от тази позиция, виждаме това е много важна позиция, аз не случайно съм да стана тук. От този начин вижда ето път в ляво. Да. Ето тук, виждате го. И ето тази, дето ви викаме бутилката в дясно. Тук по мишката, ето от тук мога да се направи пробив и ето от тук. Тъй като танковете естествено не са достатъчни, за да покрият цялата, да, целия периметър на картата. Неговата роля тук е да види другите, ако решат другия отбор да минава и да прави пробив по тия две направления. Виждате, другите са заели позиции, другите възможни пробиви на картата. Там спотнаха едната единичка, която е алтернативата на това, което ви показах. Това да, е там, за да, това е там, за да скалфа. Виждате ги, един срещу друг са тук, крият се. Оп! Беше интересно. Те 69-ката го уби. Това е сериозен бонус. Виждате откъде успява да вкара по изстрел на 500 метра, най-вероятно това. Това е сериозен бонус в случая, защото за... Изисква ли доста умение това, този изстрел? Ами, да, реално погледнато е в момента беше по-лесен, защото доколкото си спомням, в момента в който го уби беше на едно място. Mm-hmm. Умение изисква този изстрел да го направиш под вижте танк, тогава вече наистина е много готино и много пълнещо душата, ако се случи. Виждате, 13-90-ката се е качила горе в двора на това абатство. Тук малко не мога да ви го покажа. Точно е тук пред този танк има едно дворче, което има обзор общо взето, зависимо с къде покажеш към цялата карта. Много, много стратегическа позиция е заел. Оттам мога да святка всички танкове, които реално могат да подминат от ляво, от дясно на картата. Виждаме тук пробив по страничната линия 8. Се изсипват. Убиха го този скал, това може да се очаква. Той, за съжаление, мисля, че очаква се, че ще го скрие терена, храста, че ще го скрие храста или просто нямаше време да избяга от там. Както и да е, те ги видяха, че са там. Сега е интересно как ще отговорят. Ще заемат естествено тук позиции. Важното е да не се откриват на артилерията. Може би това е, което очакват да направят, да отидат да запълват дупката, която се открива там. И в придвижването, в самото преместване на танковете, да успее да ги изпляска артилерията на Феро. Нека да видим какво ще се развие. Сега малко стратегически трябва да подходи. Скри се 13-90-ката, не я виждат в момента къде е. Т-34 не може да си намери явно добра позиция, която да има стрелба. Тук е малко трудно, тъй като тия къщи, за съжаление, точно скриват линията на стрелба, която ще се открие към то вход, от който ще могат да влезнат тия, които направиха пробив по 8-ма линия. 13-90-ката се още човече остава отгоре. Сега се пуска да ги заобиколи. 13-90-ката е много бърз и много малък танк като размери. А като минеш през къщата, какво се случва? Зависи от къщата. Има някои къщи, които не могат да се разрушават. Има някои, които може и да ги прегазиш, да ги щупиш. Има такива позиции по картата, в което заемаш някаква позиция, щупваш си дадена къща и си чакаш там. Но тук в случая май нямаше много такива къщи, които да се чупят. Тук са някакви суредни каменни къщи, които има в едното селце. Не, просто част от картата е там. Има много щупени, такива дизайнерски решени щупени къщи, по които могат да се крият. Те не са отиши там, защото малко е зона на смъртта, могат да ги стрелят отгоре, артилерията могат да ги стреля тази позиция. А времето къде е? Времето, за съжаление, се скрива на стрима горе от надписа Epic Black Sea Unit. Иначе остават 3 минути и 40 секунди. Аз ги виждам, тъй като на самия лаптоп тук няма тия бля. Да, ето веднага джонката The Master. Самите нас ни няма. Даже мога да помахам на камерата. Това не го виждам аз. Ето виждаме тук. Решиха да се прегрупират и да направят пробив по втора линия. Това е много интересно, защото може би се очаквали, че
направят на изливане по другата линия, доста, доста интересно, защото те се разделиха де-факто. Сега е интересно как удари в движение, много, много красив изстрел направи Перо по Нарвол. 50-100-то е доста бързо, но той успя да го удари в движение близо до него с сплеш демидж от артилерията. Виждаме, че 37% остана, не знам дали го удари някой друг или просто това беше всичкият демидж от артилерията, но много красив изстрел. За пореден път My Movie Target си изненадват Epic Black Scenery. Нека да видим как ще се развие това, защото те като цяло имат по-малко танкове в момента и тук ако се раздаде прави начин този демидж, който виждаме от трите танка с барабани, могат да затворят тук две дола, още едно дола, много добре. Те не са загубили още, въпреки че идва 69-ката в гръб. Те успяха да затворят две дола тук, артилерията пропуска. Много интересен изстрел, много сложен, тъй като са сами танкове са разположени наклони с параболата на снаряда, беше много сложен да се оцели. Виждаме тук най-вероятно вече са останали с много малко патрони от барабаните. 69-ките са заредили вече и Not Me успя да... Ето, за това става въпрос. Това 69-ката е интересен танк за използване в случая, защото тя най-вероятно успя да зареди. Най-вероятно тук успя да даде изстрели, след това е дал презареждане и успя тук да спаси 50-тачките от минаващата в гръб 69-ка на противника. Добър, това ако бяха 3 50-тачки, щяха да изпразнят горе барабаните, да останат с по примерно един изстрел и нямаше да им втигне да се защитят срещу 69-ката, която щеше да има един сериозен период, в който ще си ги гърми спокойно. Фокера с 13-90 се опитва да раздава там изстрели отгоре, само че е доста сложно в случая. Тук тази 32-ка най-вероятно ще удари артилерията, не успя, виждаме, пропусна. Доста, доста неприятно в случая, това можеше да окаже доста сериозно влияние, но те рано погледнато вече няма шанс. С 13-90 и артилерия, те са в пълна атака. Артилерията можеше да има шотва, не знам дали се целеше по Т-34. Т-34 БГ. Реално, на колко време каза, че презарежда артилерията и стреля? Тази мисля, че презарежда 20 няколко секунди. В следващия парс, с който говорихме, обект 261, ще му бъде увеличено времето за презареждане. Така че ще стреля малко по-бавно като TR-10. Така че... Ето я. Там. Умря. Добре, този път явно са си взели булка Black Sea Unit, този път, въпреки че първоначално бяха разделени при раздаването на демиджи, успяха да се организират доста добре и да концентрират върху двете 50-точки на противник в отбор, три танка. Ето тук идва реално предимството на повече танкове срещу една артилерия, защото артилерията, вярно е, удари един път добре, но след това не можа да изиграе решаваща роля, тъй като позицията, в която избираха да дадат сражението, беше много сложна за страна. Да, обаче, нека признаем и факта, че Moving Targets отново изненадаха доста с нестандартен ход. Black Sea Unit, този път просто не мина номера. Стандартно беше, може да се очаква, че по този начин ще се играе, просто пуснаха едни танкове, след което успяха да се прегрупират по друго направление. Може би това беше идеята на Moving Targets, да извалят от удобните позиции Black Sea Unit, но Black Sea Unit не се подуваха, не тръгнаха да ги гонят, не тръгнаха да се опитват да ги стрелят в тия позиции, които те желаяха да стрелят там. И реално погледнато в случая мисля, че търпението на Black Sea Unit по-голямата част от играта се отплати. След това успешното избиране на това, кои танкове точно да бъдат атакувани, тъй като рано погледнато имаше 2-32, които минаваха през самото абатство, в уния каньончета бяха останали само 3 танка, срещу тях имаше концентрирани 3 танка, 2 50-точки, 1 Т-69. Срещу 2 50-точки, 1 Т-69, които те успяха да паркират по такъв начин, че артилерията да не окаже там влиянието, тъй като една артилерия, ако удари
в случая имаме предимство. Да. И сега, ако Black Sea Units печелят, печелят турнира, така ли да разбирам? Да, 2 от 3 при втора победа на Black Sea Unit. Нека да видим. По 10 минути беше... Да, 10 минути. Изчакваме сега Battle Start си 15. На 10 минути танк ще се пусна преди да те взривят? Аз съм Observer, Spectator. То си пише рано погледнато. Това е от нашите приятели от Wargaming. Специално, любезно, ексклюзивно, най-чудесно представено за AFK TV. То специално Observerски аккаунт. Не знам защо нямат желание да вкарват Observer Mode. Може би за да не товарят серверите с твърде много хора в една битка, защото играят разни турнири с голям интерес, много Observer-и ще се качат в битките. Не знам, явно имат някакви технически проблеми с реализирането на Observer, затова само такива специални акаунти, за специален танк Observer, който да е рано погледното, той се появява се едно убит вече. Само да. Ето началото пише Spectator, виждаме, заемат стандартните... Ето тук ще заемаме пак е тази карта API. Пак е същата карта, да. Няма абсолютно никаква промяна, просто продължават да играят втори матч. Не втори матч, втори... Да, точно втори. Какво се казва? Втори гейм. Втори гейм, да. Този път да видим дали този скаут ще намери по-удобно място. Да. Ами той рано погледнато няма особено голям избор, тъй като трябва да вижда и двете направления. Скрива се така, защото тази 1390-ка го е страх, че ще го убие там преждевременно. Затова най-вероятно е взел тази позиция, която няма да му позволи да види напредващи танкове толкова рано. Нот ми взема стандартна позиция за дефанзивна игра. Тук не мога да го удари артилерията. Тя първо трябва да го види, естествено, за да цели там, но тя може да даде артилерията няколко изстрела на сляпо, без да е реално разкрит танка. Има стандартни позиции, примерно тази. Може да реши да рискува и просто да стреля няколко пъти на сляпо по стандартните позиции, в които се крият. Тук не мога да стреля изобщо. Няма как да влети тук снаряда, виждаме, че да, където то, и да вземе позиция артилерията, тази сграда го прикрива тук. 1390-ка отново е заел стратегическата позиция в двора на Абасовото. Виждаме, че тук се разкри алтернативното Т1 на Targets. Да видим, ще има ли тук пак един чудесен изстрел от далечно разстояние. Най-вероятно няма, защото той 69-ката е заела друга позиция, пък никой друг няма най-вероятно да успее да го вземе този изстрел. Т32-ката няма видимост към него. Т1-ката се крие, защото Т1-ка срещу Т1-ка не е ясно. Важното е кой ще се тръгне първо в случая. Виждаме, 50-точката е заела друга дефанзивна позиция. Расте на неговата любима позиция тук заел. Изчаква. Да. Чакали. Игра на нерви. Игра на нерви, защото в момента Black Sea Unit е с реално предимство в един матч. Да. Те нямат идея да рискуват в момента да загубят в някакъв да. Риш. По-добре така. Айде, те са на зор, нека да нападат. Нека да видим какво ще измислят сега. Ти играеш ли нещо друго, освен World of Tanks? В момента нямам възможност да играя нищо друго. Нека видим сега. Хрую, какво ще измисли? Хрую срещу Хорхи. Не успява да му даде и изстрел, но не го убил. Или го е блъснал. Ако беше снаряд, би трябвало да го убие. Расто те се хвърли. Расто е слезна по хълчето. Без се съмзава бъна нищо. Нито на Хелт, нито на Вериги слезна, защото това 69 го спотва там. И рано погледната позиция, по която беше артилерията, му да даде. Слезна тук под тоя хълм, просто за да бъде в защита от възможно неударна артилерия. Това не е просто, че не му харесва на позиция. Рисковано беше да остава там. Един играч знае ли, че бива виждан? Как така? Като ме спотнат, знам ли, че ме спотват? В този смисъл ли? Това е умение, което се развива на екипажа. Не ти пише някъде, ти мига, виждате, виждате. Но трябва да развиеш умението Sixth Sense на командира на екипажа.
тогава те предполагам с развитие, естествено. Аз знам, че растът на PSG има развито умение. Ето тук много интересно се получи. Много интересен. Попадна на неприятно място, расте. Най-вероятно ще умре, но това, което видя, най-вероятно... Оп! Артилерията ли го? Не, 500-то губи. Много, много интересно в случая, защото тази артилерия може би не очакваше. 100% не очакваше, ще бъде там. Тръгна сам да погледне просто и се натъкна на два танка и една артилерия. На позиция, която не очакваше, че артилерията ще бъде там. Сега да видим, той вече е умрял. Ще може абсолютно да се концентрира само върху командването на отбора, който сега ще трябва да се преразпредели по някакъв начин. Имайки преди, че артилерията е била там, тя е спотната, няма да остане там. Сега ще се премести някъде другата. Въпросът е къде ще отиде. Тъй като от позицията на артилерията зависи на къде мога да има изстрел. Къде ще има сигурен път? Ако артилерията застане в ляво на картата, ти мога да се скриеш в сграда, която снаряда, като ти идва от ляво, ти трябва да застанеш от дясната страна на сградата, за да мога да удари. Ако си от лявата страна на сградата и артилерията от лявата страна, ти мога да те стреляш, че си се скрил с някаква къща. Рамко гледам. Виждаме 32-ките на Макс и на Т-34, които тук разчистват спотъра в... Спотъра, кой беше спотъра? Беше Фокера с 1390, който вече оттам не мога да ги светят. Сега те реално проблемът е какво мога да вземат която си искат позиция. Артилерията обаче мога да види чупането на тия оградки. Не знам защо 34 решава да мине оттам, където се чупят оградките. 50-100 прави там пробив към Нарвел с 50-100. Неприятно в случая, най-вероятно ще умре Нарвол. Да, нямаше начин, имаше... Дали ще успеят да обърна тази игра, Алексей Вид? Интересно е, защото в момента реално имат една артилерия и два танка. Алексей имат три танка. Това е въпросът в момента, дали артилерията... Артито ако удари в момента. Ето тук е много неприятен момент с това изкачване от артилерията. В момента седи по това направление да идва снаряда. Ето от там, от другия край на картата, мога да ги удари и двамата едновременно. Много неприятно много. Тя седи от другата страна на картата, ето от там. Тук този Крую нямаше никакъв шанс. Т-69 срещу два такива танка. Ето къде е артилерията. В интересна позиция е избрал да застане. Просто самоубийствена позиция бих казал. Според мен по-добрият вариант беше да се върне към тяхната база с един защитен танк и един спотър да остане, защото по този начин убиха му Хрой защитника и той остана. Много добър хит от страна на Макс. Няма никакъв шанс вече. Това 50-100. Виждаме как ми пада кръвта. Марти просто бива разстрелван следобата му и сигурно. Браво на Блекси юнит, които спечелиха вече, те избиха всички. Успяха 2-0. Чудничка победа се разигра. Доста тактически грамотно изиграна от двата отбора. Да, интересна стратегия без артилерия. Доста успяха да се върнат втората игра. Доста добре. Да, имаха предимството на това да имат първия матч. Да. Останаха в дефанзивна позиция и изчакаха да видят каква ще е атаката на Moving Targets. Те обаче, за съжаление, не успяха да... Нищо, да е и второто. Си е второ са. Какво? Второто място също е престижно. Това са 7 човека, които получават достатъчно голд да си платят премиум за един месец. Да, се лъжа. Я да видим колко се пада. 21 000, значи 3000 на човек. Да, то си го пише и аз изобщо поглеждам. Даже ще им артисът 5000, а пък печелившите могат да си платят премиума за 2 месеца. Браво, да. Много хубава игра. Много добра. Казват си играчите, поздравяват се, радваме се, че и ние наблюдахме такъв успорен финал.
Да, наистина, определено втората игра можеха да вземат Moving Targets, обаче много добре се върнаха в матча Black Sea Unit, втората. Да, много, много интересно беше разположението на артилерията. Расте там се натъкна на тази неочаквана засада, умря много бързо. Е, нормално също, два танка и артилерия. Два танка и артилерия просто му взеха животеца за ново време, светиха му маслото, стопиха му броята, всичко, което всичко, можеха да направят. Както казваше Тери Пратчет, вика, от какво умря той, бе, но то трябва да не с тежки метали. Как така, бе, 6 меча в корема. Аз Тери Пратчет, by the way, не съм го чел, Девид Залазни и... Лорева, книжката се казва, т.е. една от книжките се казва, Дойде си в главата на принца, и там също е доста смешен хумора, смешно черен хумор. Но това са някакви такива мои разсъждения. Какво да ви кажа, освен че това беше финала на турнир номер 9 по World of Tanks, организиран от ESL. Много скоро очаквайте отново пак да се включим с World of Tanks, когато вече ще дебатираме с Гродгар и мои уменията на баща ми относно World of Tanks. Сега ще направим кратка пауза, за да изпратя моят колега, може би да изпратя и себе си най-вероятно, защото веднага след това ще се появат Смайл и Зодунг, които ще ви учат как се играе League of Legends или поне ще ви покажат някакви тънкости относно тази игра, тези лодаци, а пък ние вече приключихме за по-интелигентните игри. Може ли да се научи да играе League of Legends? Ще погледам. Ако искаш ли ще не си щупиш нервите... I welcome you. Но ако искаш да останеш така човек на място, по-добре не за да започваш тази игра. Добре, и така, време за кратка пауза, докато дойде тук на моето место Смайл и Зодунг, легендите в българският League of Legends, и които ще ви научат как да цъкате с десния бутон, да вичат как да се мръдат героите. Ако искате да се научите нещо повече, може да се обърнете към мен, но това са думи, които не иска да кажа, но ги казах. Но какво да се прави, беше много приятно. Ще се видим пак с World of Tanks. А за всички вас фенове на World of Tanks, надявам се, че ще спреднете новината, че ние отразяваме World of Tanks и всеки един, който ви е познат, че играе тази игра, може просто да му споделите линка на нашата телевизия или просто да лайкне нашата страница във Facebook или просто да ми прати 10 000 милиона лева. Много интересна цифра, 10 000 милиона лева. Но няма да ги върна, дори да са 10 000 или пък 10 милиона. И 10 лена няма да върна. Да, и 10 лена няма да върна, една пица даже няма да върна. Затова кратка пауза, когато дойдат за думки и разбира се Смайл и чао и ще се видим. Чао и